Паметен концерт в читалище Яна Лъскова изнесе кралят на българската естрада Васил Найденов. Телефонна любов, адаптация, сигурно, казано честно и още много от емблематичните парчета на хитове изпълнител стоплиха не се бърли в мразовитата вечер на връх 20 декември и Гнажден. Васил Найденов изпълни няколко нови песни, с които впечатли публиката. Присъстващите в залата аплодираха всяко едно изпълнение, пяха и танцуваха под ритмите на всяка от песните. Специални благодарности за концерта изказа замкмета по култура и международни отношения Ели Кирилова. Господин Найденов, днес имаше много дъждовни целувки, нали? Сигурно бяхте много пъти целувани, като в първата ви песен, но аз ви благодаря, че като един истински професионалист направихте диагонално от София до Несебър, за да бъдете с нас тази вечер. Когато уредихме коледната програма, с която общината да подари на гражданите един празник преди Коледа, ние си мислихме как да ги подредим. Днес е и Гнажден и сега като гледах концерта, не съм гледала концерт на живо, съжалявам, но ги знам песните, си мисля, че ето такъв чист човек, ама наистина такъв, едно такова присъствие, много професионално, трябваше да бъде началото на тези коледни тържества. Сега вече съм абсолютно убедена, че това име трябваше да бъде пред коледните. Мерси за хубавите думи. Много да оправдаеме. Искам да благодаря за гостоприемството и всяко лято нахълтваме при вас. Щъкаме между къщите, ресторантите, обаче понякога не сме чак толкова добри и с зеленината, която сте посадили, защото това трябва да се грижиме, защото не само екологията или природата го изисква, защото наистина трябва да пазим и тези красиви къщи, които ги имате. Аз имам много приятели на нашия град. Някои не са дошли тази вечер, не ги виждам, аз съм малко кьоравичък, но да няма значение. Други са, може би, по важни дела, ето викат по тъмни дела, както пеят Богдана Караджова, някъде скитат. И така, благодаря ви за хубавия прием. Надявам се, че това не е последната ни среща. Искам да бъдете толкова усмихнати през цялата година, която ви предстои и най-важното да бъдем здрави. Да си го пожелаем. Благодаря на себе. Повечето от присъстващите споделиха, че и друг път са посещавали концерти на хитовия изпълнител и са очаровани от поведението му на сцената и извън нея. И има защо. Васил Найденов намери време да раздаде картички с автографи на всички свои почитатели в залата на читалище Яна Лъскова.